И здравейте! Вече береме корнишони. Ето ги. Има и такива, където сме изпуснали. Това се сортира после. Активно си береме. Виж, тук е една двойка. Растат си на високо, не съм ги рязал и не мисля и да ги пресичам. Ще си ги оставя. Има петна по местата. Това е, защото не съм ги пръскал с нищо. Био корнишон. Айде, чао!